Здравейте, приятели! Аз съм Йоана. Здравейте, приятели! Аз съм Иво. Здравейте, приятели! Аз съм Ема. И ние сме се събрали, за да направим една тренировка мама с деца. Защо? Защото ако тренираме, ще имаме големи мускули. Ще сме много силни. И много здрави! Ще може да играем бокси. Обичате ли да тренирате? Добре, днес ще направим една 10-минутна тренировка за мами с деца. Готови ли сте? Имаме само 5 упражнения. Ще завъртим всичките упражнения по 2 пъти. Ще работим интервално. 40 секунди ще правим упражнението и 20 секунди ще почиваме. Готови ли сте? Да. Защото да тренираме е много хубаво! Готови сме да започнем. Първото упражнение ще бъде маршируване. Марчинг. Готови ли сте? Да. И започваме. С високи колена нагоре. Точно така. Това е прекрасна загрявка и прекрасно упражнение. Точно така. Че хубаво се справяте. Гледаме напред. Раменцата са отпуснати, гръбчето ни е право. И дишаме през носа, издишаме през устата. Още няколко секунди. Браво, страхотно. Дръпнете се една идея назад, за да се виждате в камерата. Следващото упражнение, което ще направим, е една комбинация. Ще направим ритаме, клякаме, клякаме. Точно. Ритаме. Значи правим 2 пъти ритаме, 2 пъти клякаме. И ритаме, клякаме, клякаме. Ритаме, клякаме, клякаме. Кик, squat, squat. Kick, squat, squat. Точно така, продължавайте. Kick, squat, squat. Kick, squat, squat. Последен път. Браво! И това упражнение го направим. Дадете по една петица. Готови ли сте за още една комбинация от упражнения? Да. Следващата ще направим 1, 2, 3, 4, 5. И след което 1, 2, 3, 4, 5. Комбинираме punching and jumping rope. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Точно така. Хайде още. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Последен път. 1, 2, 3, 4, 5. Следващото упражнение е Jumping Jacks. Готови ли сте? Ето, Ема да мръдне малко насам, за да сме шахматно разположени. Мама е по-отзад. Ще започнем след 5 секунди. Готови ли сте? Имате ли сили? Да. Хайде и... Точно така! 40 секунди да видим кой е най-силният, кой е най-смелият, кой е най-здравия. Браво! Справите се страхотно! Почти сме стигнали, почти сме свършили с това упражнение. Свършите ли
последното упражнение от първи кръг. После ще завъртим всички упражнения по още веднъж. Последното упражнение, знаете ли как се казва? Рачешка походка. Хайде, заставаме долу. Така, дигаме си дупенцата от земята и се въртим в кръг. И хоп, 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 хоп. Браво! Имаме ли рачета тук? Имаме рачета. Хоп, Почти сме готови. почти сме готови. Почти сме стигнали. Продължаваме. Оп! Има малко място. Продължаваме. Едно раче е закъсало. Браво! Половината тренировка е готова. Сега просто трябва да повторим всички упражнения по още веднъж и ще бъдем най-здравите, най-силните, най-смелите. Готови ли сте? Най-бързите. И най-бързите. Кое беше първото упражнение? Марчинг! Маршируваме! По-полека без да тропаме с кръчета, просто дигаме кръчетата на високо, като истински смели войници, които отиват на битка. Точно така! Хоп, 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 хоп. Почти сме стигнали до голямата битка. Точно така. Хайде, последни 5 секунди от това упражнение. Високи колена, Ема. Така, пристигнахме на мястото на битката. Сега трябва да се бием с едни въображаеми нинджи. И правим ритник, ритник. Клякаме, за да избегнем удар. Клякаме. Готови ли сте? Ще започнем след 5 секунди. Сега е времето за почивка. Да успокоим дишането. Готови за битка с нинджата и кик, кик, скват, скват, кик, кик, скват, скват, кик, кик, скват, скват. Точно така, продължавайте. Кик, кик, скват, скват. Още малко и почти сме го победили. Последно! Обаче сега идва подкрепление за лошите и трябва да приложим друга сила. Пънч, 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 пънч 5 пъти. И после jumping roll 5 пъти. Да прескочим. Точно така, да прескочим Да лошите. се пусна тук. Готови ли сте? Да. И 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Последно. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Елате сега тук бързо да се скрием. Секунда почиваме. Успокояваме си дишането. Поемаме хубаво въздух. Точно така. Останали са ни последни 2 упражнения. Можем да ги направим, защото сме силни и смели. Jumping jacks и... Точно така, много сте добри. Продължаваме. Ако много се изморим, спираме да скачаме и правим само така, с кръченца настрани. Това е модификацията. Обаче ако имаме много сили, продължаваме. По-леко, по-леко, по-леко. Опитвайте се да се
шумно, за да ви събудим с вяра. Сега ще звънне. Готово! И сега последното упражнение. Кое беше то? Раче, Рачка. походка. Я да видя къде са тези малки и хубави рачета. Ела тук, ела. Не сме започнали? Чакайте сигнала. И една. Това е последното упражнение. Давайте, давайте. Въртим, въртим, въртим. Раче, раче, осмо краче. Я да завъртим другата посока. Почти сме стигнали! Ела при нас, раче! Готови! Дайте по една петица! Бърза петица! Силна петица! Гуши! Приятели, благодарим ви, че се включихте в нашата 10-минутна тренировка с деца. Беше ли фън? Да. Беше ли хубаво? Да. Сега сме какви? По-силни, по-здрави, по-бързи и по-щастливи. По-смели. И по-смели, разбира се. Много ви благодарим, че се включихте. Продължавайте, абонирайте се за нашия канал, следете ни. Ще пускаме много нови видеа за трениращи майки и деца, а защо не и татковци, нали? Да. Татковците също трябва да тренират, за да са силни, смели, здрави. Благодарим ви. Натиснете лайк бутона и ще се видим следващия път. Чао!